Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на една доста интересна нова игричка. Става дума за Power Wash Simulator. Игра наподобяваща House Flipper, само че тук нямаме строене, а само почистване на куп различни и много мръсни неща. Като да речем, в кариер мода започваме с ето това гадно ванче, имаме и специални местенца, които можем да почистваме, а именно на Марс. Сега ще започнем с кариер мода с това ванче и ще видим какво ще се случи за напред. Разбира се, ако играта ви хареса, не забравяйте да го покажете като щупите лайк бутона и минем 10 000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодовете HEXPROMO и HEXPCPROMO за отстъпки в OZON.BG. И да не забравите, че може да пазарувате ефтини игри от G2A, като линк към техният сайт ще откриете най-горе в описанието. Да не забравите, че днес ще бъда наживо с Ангел и ще довършим играта Бягство от затвора, като най-вероятно ще започнем в този момент, а именно 14.00. Така че линк към стрима може да откриете долу в описанието и след това ще се запътим изцяло към ролплея. А сега да започваме. Така. Опа-да. Ванчето и започваме работа. Добре. Това, което знам за играта е, че имаме различни водостройки, имаме различни наставки и имаме различни препарати. Като за първо ниво, тъй като нямам пари и не мога да си позволя нищо различно, мога да използвам само тези тук. Като ако използваме наставка за по-голям ъгъл, толкова по-слаба е струята. А колкото по-малък е ъгълът, толкова по-силна е. И разбира се, без никакъв ъгъл мога да напиша... секунда. Гледайте сега. Това ще бъде брутално. Мале, това ван колко е изгнил. Ще успя ли да си напиша името тук? Да, S. H. Това малко го съсипах. Това е А. Опа. Добре, ще се справя. И е толкова satisfying. Освен това, ако задържим десен бутон на мишката, то си чист нон-стоп. Като когато няма никакъв ъгъл, чисти директно на 100%. Смисъл, може да видите само силата. А ако сменим на 40 градусов, тук не е толкова мръсно. Да, успява да го изчисти. За 40 градусов. Леле, английска кола. Добре. Това трябва да е 2015 или от 50-та година. Едно от двете, не мога да бъда сигурен. Леле. Къде са го завирали това бушче? Майко мила, колко е зле положението. Power Wash Service. То си е за мен. Вижте, тук не успя да го изчисти на 100%. Защото е слаба струята. Това значи да мина на 25-тичка, да речем. О, да. Доста по-добре. Леле. Аз тая кола чиста толкова време. Представям си, ако трябва нещо по-голямо да чистя. Ще бъде много тежко положението. Чувствам се като автомивка. Буквално това нещо, ако го добавят в следващата GTA, не мисля, че ще натовари толкова много, а ще бъде... огромен апдейт. Ей така да може да си чистиш колата и да има такава физика. Я да видя, мога ли да изблъскам нещо отстрани? Добре де. Няма чак толкова хубава физика играта. Ама поне за основното нещо си е окей. Остава мокри следи след това. Абе, яко си е според мен. Изчистим отпред бронята. А не така колата изцяло да се замърсява от нищо, както е в момента в GTA-я. Тук колко е мръсно. Опаля. Да зачистим ето така. И пак има някакви мръсни петна, защото струята ни мога да я засиля още. Ама мисля, че в момента така е добре. Само ето тук за този прозорец задния. Ей така мога да го изчистя по-бързо с това. То даже за прозореца е най-добре без да има... никакви градуси. Мога и да си го завъртам това. Ето така. И това доста улеснява нещата. Аз тавана май забравих да изчистя.
В момента съм на 71%. Абе, доста бързо се изчистих. Айде, деца, тук като почне така настрани. Опа, толкова е satisfying. Много отпускащо предполагам за гледане. А като за игра... може би ще ми харесва до един момент. Докато не стане така, че... да ме мързи да чистя в играта, защото мен по принцип... и ръла ме мързи да чистя понякога. Обичам да ми е чисто, не обичам да ми е разхвърляно. Но пък ме мързи да чистя. Малко парадокс се получава. Добре, как лъснах. Така. Това се води към бодито на колата, а не си е отделно само тавана. Което е добре. Ако остана малко мръсно. И едно петънце тук. Ето така. Топ е. Предният прозорец не е измит хубаво. Има някакви петънца. Ще бъде хубаво да се кача за по-хубава струя. Ето така, по-силно. Цък. Тук има много мръсно. Така. Освен това мога и да лягам почти. Трябва да изчистим и гумите. Чантите. Тук калниците. Айде бе, тази гума кола ще ми е зачете на 100%. Къде е толкова мръсна? Ага, ето тук. Така, джанта, всичко е точно. Добре. Добре, че имам опция така да виждам къде е мръсно, за да ми помага, че понякога наистина не мога да видя къде колата е мръсна. Тук сега долу със сигурност има някакви мръсни неща. Тази врата са... вратите са по-отделно, например. Така, готово и вратата штракна. Бъмпъра не е чист. Така, чист е вече. Тук бодито е почти изцяло чисто. Да изчистя и тази гума, джанта. Ето така, врата, бодито е готово. Тук имаме прозорец, който всеки момент трябва да штракне. Огледало. Готово. Тази гума. Ще станем ли на 100% скоро или? Джантата е готова. Айде гумички и ти. Добре. 97%. Това тук не е чисто. Опа, фаровете също. Това. Добре, това е изчистено. Грила не е. Нека го видим. Тук долу нямаме изчистено напълно. Охо. Така. Това е вътре. Ох, не мога да го разгубя за жалост. По-добре и така. Тук ще бъде най-лесно със сей това да го изчистя по принцип. Ето така. Готово. 99% този прозорец. Това огледало. Остана ни тази врата да изчистим. Всеки момент завършваме. Айде, готово. Получихме $150. Идеално. Да завършим джоба и... имаме дори анимация. Как сме почиствали колата. Е, това е много яко. И е супер сатисфайнг, въпреки че качеството, нали, не е най-доброто. Поменете колко яко изглежда. Първи джоб. А вторият ни е за $400. Като трябва да изчистим някаква градина. Добре, нека започнем и нея. Или май не трябваше да я започвам. Хау! Хау! Тук има много работа. Нека се улесня малко. Да видим какво можем да купим като подобрение от магазина. Тези са много скъпи. Това тук е добро, но не ми дава да го купя. Това е много добре според мене. Хикс двойка обаче. Не ми дава да го купя. Ех. Значи мисля да купя това. Това за сапун. И някакъв сапун да купя. Къде са сапунчетата? Така, ето ги. Glass cleaner, metal cleaner, plastic, stone. Има доста камък, така че нека купим за камък да речем две. И дървен клинър един. Така, добре, нека тестваме да видим как работи това чудо. Взимаме това за сапуна. Взимаме за дърво. И да речем оградата. Нека първо ви покажа как ще изчисти, без да бъде с това. А само с обикновено. И да речем 15 градусово.
Така. Окей, почиства го по принцип. Перфектно мога да кажа. Брей, много добре, бе. Абе, почиства си го. Ама да речем, ако увеличим... Ето, оставя мръсни петна. Така, ако взем това и сложим това за дървото, гледайте само колко голям рейндж има. Абе... По-бързо става май. Ама пак остава някакви петна. Очаквах да е по-добре. Не знам. Чудя се дали си заслужава реално. При положение, че изхабих 10 долара, трябва да го използвам. А дали после ако го мина с вода, ще го насапуниса. Това реално нали е с сапун. Или пък може би тук не е толкова мръсно. Защото е само ограда. Не знам. Ай, свърши ми. Това бяха само 7%. Добре, да пробвам да видя дали ще има разлика при камъка обаче. Защото тук изглежда наистина много мръсно. Така, ето колко успях да изчистя с това. Ако взема повече... Абе, почти няма разлика. А ако взема 40-ката... Охо, почти нищо не почиства. Ако взема това и сложа от това... А, що не чисти, бе? Stone Cleaner. Тази кал не може да се почисти с това. Това чисти камък, ама само за пода. Ясно. Май пак се прецаках. Не знам, докато го разуча това нещо, ще се видя малко във взор. Но иначе да, другото го чисти без никакъв проблем. Абе, тука почва да чисти, бабе, як ли? Я. Директно чисти. Добре. Ага, директно. Оставя си петна. Ама другото го е изчистило от до. Не знам, често казано се чудя дали си заслужава. Може би ако се апгрейдне повече, ще си заслужава. Ама в момента май не. Не знам. Мале. Тук обаче има наистина много зачистене. Дали трябваше да захващам и тази къща? 18% вече мина наистина доста време. Така, сериозно трябва да изчистя машината за косене с вода. Няма ли да се повреди така? Много странно. Така, добре де. Щом са казали, изпълнявам тяхното желание. После само да не ме карат да им купувам нова машина. И това е готово. Дръжката остана само да изчистя. Я предполагаме тук отдолу е мръсна. Да, готови сме и с нея. Някаква колипка. Количката на детето. Айде, лъсне ми нея. Направо ще я взема да си я карам. Дали после ще тръгне изобщо? Ми е много чудно. О, седалката е готова. Айде, количката. Изглежда много добре. Това после ще бъде също доста сатисфайнг да го гледам. Трябваше да го подкарам подред. Малко разхвърляно така, ама нищо. Ао, тук тия жълтите бая трудно излизат. Май трябваше да си използвам сапуна за тях, а не за там обикновения пот, дето беше. С опита ще се понауча. Така и това е готово. Сега барбекюто да изчистим. То обаче е разделено на отделни части. Ао, газова бутилка. Чайте да не гръмне тук да ме избие. Така, долната част всеки момент е готова. Тук отгоре имам още няколко части. Така. Вълна. Айде и отзад сме готови. Айде де. А, така, най-после. Това отдолу не съм го изчистил. Това отпред още е мръсно. Контролен панел. Ау! Я гледайте.
То не се вижда мръсотията. Може би с единичката ще се изчисти бързо. Да. Доста по-мощна струя. Ох, тука ми трябва такова за метал. Айде, изчисти се. Айде, това отдолу. И сме готови. Лъснато е на 100%. Къщичката, тя трябва да бъде бърза. Тя трябва да бъде бързо почистена. Понеже е мъничка. Не знам само как не я откъртих от толкова близо, ама явно е здрава. Те виме колко детайлно са наслагали мръсотията. Айде отдолу да изчистим буквално навсякъде. И тук даже отдолу. Леле. Това трябва някой, който е вманячен в чистенето, да му дам да играе тази игра. Но определено, както казах, аз не съм фен на чистенето и направо ще ме хванат лудите след малко. Тази линия води чак до тук и едно цяло. Айде, готово, штракна. Да почистим и това тук, така или иначе откарах сега подред нещата. Въпреки че малко пак развалих реда. Ще е хубаво, ако добавят и нещо друго, не само с вода. Нещо прахосмукачки и така нататък. Добре, че са направили това с обръщането, чиниче. Ще да бъде трудна работа. Опа, от тази страна не съм го почистил. Айде, готово. Остана само тавана, на който аз не мога да се кача обаче. Ай, това не го ли изчистих? Не съм изчистил най-голямото нещо, ужас. Добре, качих се. Айде бе. Знам, че искаш да те изчистя, приключвай. Штрак. Хайде. Айде, штрак. Ало, добре, най-после. Еми, с тази част на двора почти сме приключили. И сме на 31%. Майко мила. Добре, аз мисля, че това е нереално. И че това е твърде реалистично, защото вече от 20 минути чистия и съм на 30%. Майко мила. Добре, това ще ми отнеме цяла вечност определено. Не го очаквах. Това е много зле положението. Много, ама много зле. Колко ли вода ще замине за почистването на цялото това нещо? Е много чудно. Дали ако бях с ограничена вода, ще ще да ми стигне. Но много добре се получава след като го измия. Я погледнете само. Направо мръсно не остана. Чайте само да изчистя тук крайните греди. И останали са тук, нали, някакви малки петънца, които не са проблем по принцип. Сега, от тук трябва да го изчистя, за да стане на 100%. Този прозорец нещо се и нати. Аз прозорците си мисля даже се и това да го мия. Защото става много по-бързо. Директно на 100% ги чисти. Абе, дали е по-бързо, едва ли. По-скоро да си чистя с това и само на края. Штракна. И остана само това долу. Където реално почти навсякъде. Охо, чакайте малко. Това дори не го бях забелязал. Айде бе. Така. Опа, и това е готово. И остана само вратата. Айде, готови сме. След почистването на половината долна част, айде, тук има доста, сме на 42%. Лошо ми е. Айде, всеки момент готово. Тази страна сме готови напълно. Дайте сега пътеката да оправим. Камъните първо. Те би трябвало да станат бързо. Тях няма ли да мога да ги мина из по-голямото? Добре. Тях бързо ще ги оправя. Те не са толкова мръсни. Реално камъкът се чисти по-лесно от другите материали. Този чист ли? Той е чист. Така. Ай, колко набързо ги наштраках току-що. Все още съм на 45% обаче. Много лошо. Тази линия хубаво съм я подкарал с това широкото. То доста добре чисти. Направо с него ще си продължа. Ето така. Оп. Къде остана? Та линия докъде е дно?
Така. Сам. Някъде има малки петанца. Готово, штрак на цялото. Това обаче не е. Ясно. Ще завъртим. Айде, готово. Айде от тука. Това е готово. Я да видим. Да, като цяло това почиства доста добре. Нали? Не за, голяма мръсотия. А ако сложа още по-голямото... Не, по-голямото не става. Добре, значи 25-ката. Пак е по-добре от 15-ката. Лошото е, че не мога да тичам и да чистя. Иначе би било много хубаво. Нека изчистя най-голямата мръсотия, която е тук. Че да съм по-спокоен. Съм направил най-голямото нещо. Айде, штраквай, моля ти се. Буквално почти всичко изчистих. Има някакви минимални петанца само. Е, сега трябва да штракне. Йес! Красота! Доста по-добре. Нека продължим с колибата. Айде, тук това жълтото не излиза много лесно петно. Когато съм с толкова голям градусов изход. Ох, сериозно ли на колибата трябва да чистя от долна покрива? Е пък, пак казвам, направили са го много реалистично. А, и купичката трябва да изчистя. Покривът все още не е чист. Къщичката е готова. Само покрива. Аха, тук ще трябва с единичката. Ай, тук отдолу. Така. И от тази страна. А. Штръкни де. Моля. Тук да имам... Аха. Сериозно. Да. Найс. 62%, а аз направо ще заспя в момента. 1.43. Вече от 30 минути съм в тази къща. Направо ми е лошо. Представяте ли си? Какво правя аз в 1.40? Вместо да спя като нормален човек. Така, стълбите са изчистени. Това тук трябва да мина. Ало, това жълтото ще излезе по-трудно. За него нулата ще играе. Вземаме я и гледайте са. Опа, излиза веднага. Ето тук виждам мръсно. А та там стена не е била готова. Интересно. Ай, това е готово. Тук има едно друго, което не е готово. Чайте да го правя сега, да не се връщам после. Тази част на двора е напълно готова. Ай, това остана тук. И сега да се запътим към тези. Ох, тук пак има жълто. За това на земята взимаме единичката и ей така с въртеливи движения унищожавам абсолютно всичко. Изи. Направо се главозамаях. Опаля. Почти е на 100%. Има някакви минимални петънца. Ай, готово, светна. Ами не ми тия тука жълтичките. Обаче е по-мръсно, защото предполагам ей, та долната стена се зачита към това. Да. Едно е. Ох, майко. А тук долу лъсна. Обаче още ми го дава като мръсно. Интересно. Може би и тия тук отдолу буклуци трябва да изчистя. Само че нека вземем единичката за тях. Опа, готово. Почти съм готов с това, не мога да повярвам. О! Штракна. Супер. Айди това тук да штраква. Айде. Оу. А чак и на тука го паща. И това тука не съм изчистил. А това е свързано чак с това там и гледам, че и тази тук дъска не съм обаче. Добре. Това на тук.
вързано чак с онази там линия. И си викам, какво става тука? Играта ли бъгна? Ето, готово, изчистихме я. Тук няма нищо вече за почистване, красота. Добре, да довършим тази стена тук. Айде, готово. И долната част на двора е на 100% завършена. Какво ни остана? Тези огради тук и масата с столчетата и чадъра. Добре, да ги опаткаме тях набързо. Тях мисля, че и с най-голямото трябва да стане. Да, те са само леко прашни, нещо такова. Не мога да преценя на столовете на коя страна чистя най-бързо. Може би ето така, като съм отгоре. Почиства доста голяма част много бързо. Айде, де. Готово. Масата е готова. Остана само чадърът. Ау. За него трябва да намалим малко. Че е плат. Хареса ми това, че има значение какъв е материала. А той, предполагам, и отдолу е мръсен, защото само отгоре е 50%. Ай, готово. А, нещо друго тук мръсно ми излезе. А, това е чак стената. Добре. Еми да се вземаме с нея. Откараме наред. Това е готово. Това панел е готов. Хайде! Виждаме края! Всеки момент. Газ саплай. Това не съм го изчистил хубаво. Тук стойката му. Аха! Гледайте за какви малки детайли говорим. Така. Кой пост съм забрал да изчистя? Видях го! Леле, колко малко беше мръсно и нямаше да ми даде да завърши играта на 100%. Уха! Леле! Добре. Доста сатисфайнки изглежда цялата тази работа. И това нещо го свърших за 40 минути. Много си е. Ама наистина много. Следващото нещо, което имаме да чистим, е бунгало, което ще бъде следващият път, разбира се, ако вие желаете. Имаме и някаква детска площадка и мотор. И разбира се, може да почистим и на Марс. От вас зависи. Ако епизода ви е харесал, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете най-горе в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.